Добро утро! Днес е нашият трети ден, сряда 12 ноември. И гледаме на запад, нашия изглед. За съжаление, случая започва изгрева зад мене. 6 часа и 10-12 минути сутринта започват да се виждат първите слънчеви лъчи. Трафика не е спрял цяла вечер. Все има някой някъде да пътува. Къде отиват, не знам, но пътуват адски много и шофират. Затова човек да хвани такси. Таксите са изгодни, между другото, само че като чакаш в задръствания, просто му се губи смисъла. Затова, като човек си хвани метрото, което е надземно отгоре, просто се движиш абсолютно бързо и да стигаш до всяка крайна точка. Интересното е, ето вчера се возиха за първи път в пчелния вагон и в метрото няма машинист. На практика то се движи абсолютно само. Да. Добре. Сега кафенце. И денят започва. Както се казва на тъкъшен език. Алхамдулиле. Айде. Чао.